По прогноза беше дъждовна събота, когато се отправихме към Тетевенския Балкан и екопътека нагоре към Слънцето. Пътеката започва малко преди село Бабинци над Тетевен. Координатите ще оставя в текста. Поставени са информационни табла за пътеката, по които лесно ще се ориентирате. Мястото е на около 117 км от София, които се изминават за около час и 40 минути с кола. Дължината на пътеката е 3 км и се изминава за час и половина. Пътеката е тясна, на места доста камениста, минава през седловина и завършва с широка поляна, но е лесна за ходене и ориентация, а почти през цялото време се откриват чудесни гледки. Оглеждайте се за стада в горната част, защото ги пасат гигантски кучета. Пътеката свършва с каменистия връх Червен вдясно и завива наляво към ръба на поляната, където се разкриват панорамни гледки. Най-горе си намерихме и много приятна млада компания. Тук можете да видите къде сме паркирали и нашата кола. И разбира се, отново традицията повелява да хапнем по-нашенски и този път калинките също не ни подминаха. Ето, че вече сме до колата и следва любимото ми след преход, а именно кафе. И винаги носим някое шише, ако минем през чешма. И така Тетевен си ни изпрати дъждовно и изключително уютно.